Зову матч. Как где ты матч? Доста тежък матч, доста неборство имаше. Имахме своят шанс да вкараме гол, не успяхме. Те вкараха и не победиха. Допуснахте гол в края на първото по време, въобще един от най-недомните моменти да инкасирате падение. Именно това ли пречупи така постройката ви, настройката ви за второто по време? Не, мисля, че второто по време играхме даже по-силно от първото. Вкараха ни така остатично положение. На всички отбори може да се случи това нещо, но мисля, че второто по време играхме даже по-добре, имахме шансове да вкараме гол, не успяхме и така загубихме. Сам каза, само отбеляза, че в този по време заиграхте на по-високи обороти, но какво според тебе така не ви достигна да изравните резултата? Не знам и аз, вече трети матч, така създаваме доста положение, но не успяваме да вкараме. Надявам се следващите матчове така да почнем да вкараме и да побеждаме. Равен брой точки с Славия, ще се преборите ли с тях за третото място? Мисля, че има така още доста матчове до края на първенството. Мисля, че така ще успеем да станем трети, може и по-напред. Празнувате един век Берое, 100 годишен юбилей. Това мотивира ли ви допълнително да заразвате привържениците? Да, доста ни мотивира. Надяваме се така завършим, нали, в тройката за първенство. Има и полуфинал за купата. Може да спечелим трофея, нищо не се знае. Много седмична пауза за вас заради националния отбор. Как според тебе трябва пак отбора да отпочине, да пренагласи нагласите си за предстоящия в бой? Имаме сега два дни почивка, после стигаме така здрави тренировки и ни предстои доста важен матч с отбора на Левски. Се надяваме така да го изиграм доста на добро ниво и да спечелим там.